Well, all right, everybody. 5, 6, 7, опът, раз, два, три, 5, 6, 7 и оп, 4, 5, ритъм кавалери, 1, 2 и 3, 5, 6, 7, шалче 2, 3, инсайд, 5, 6, опън брейк, директно, по кръга, 2, 3, 5, пускам с лява, искам с дясна, пускам с лява, хващам, 2, 3, водеща дясна, 6, захлупвам, 1, 2, дясна водеща, 2, пускам с дясна, 1, 2, 3, 5, 6, 7 и 8 и рада, 5, 6, 7, още веднъж другия фронт, джу, по, 2, 3 готови, 5, 6, сега, раз, 2, 3, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2 и 3, 5, 6, 7, шалче 2, 3, 5, 6, 7, опън брейк 3, 5, пускам и хващам с